И здравейте всички, които ме гледате, аз съм Камикадзе БГ и днес снимам отново един рунта, обаче тук сме в хола. Точно така. Тук гледам и коледната украса разно, тъпият телевизор ще купувам и нов, голямата ни миниатюрна елха, тук Дядо Коледата ни, това е кученцето ми, на 2 годинки, по-висок от мене, по-дебел от мене и е много микичък. Ще ти мъчкам ушите до края на видеото. Няма. Тук гледате прозореца навънка, къде живеят до могила. Мога да се качваш, направя клип как се качвам по нея без ръце. Това е невъзможно. Така. Тук да, това. Тук разни на майка ми. Тук това са възглавници. Тук това е раница. Тук това е разни неща. Тук това ми е чанта. Добре. Главно иска да ви покажа това. Пишете в коментарите дали искате още такива подобни на рунта, да ви покажа абсолютно цялия ми дом другия път. И да, благодаря, че бяхте с мен. И да ти погаля за на края на епизода. И да, абонирайте се, дайте палец нагоре за кучето, без палец надолу. И да. Благодаря ви, че бяхте с мен. Макар, че може и да не сте с мен, може да ме мразите, ама не искам да ме мразите. И да. Ще казвам чао на Оскар. Чао, Оскаре. Чао, фенове. И ще се видим пак в следващото клипче. И довиждане. Чао. Бай. Абе, седно.